Здравейте, по БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите ни днес. Образователна инициатива стартира в Регионалния археологически музей в Пловдив. Националната астрономическа обсерватория Рожен навърши 40 години. Виктория Радева стана гросмайстор при жените. Пловдивчанин извървя пеша 1500 км за 50 дни. В рубриката «Как да четем» – резиденцията от Георги Тенев. Образователна инициатива стартира в Регионалния археологически музей в Пловдив. Повече ще ни разкаже Ваня Тодорова, уредник там. Здравейте! Здравейте! До момента има ли подобни образователни инициативи, по които сте работили в музея? Ами до момента такива организирани не сме имали, но сме имали такива срещи с деца, които сме организирали по повод 1 юни. И други такива. Също работим много често с училища и по този начин решихме, че вече е време да обърнем специално внимание на децата в музея. По принцип, има ли интерес децата? Идват ли в музея? Как? В смисъл, музея, Пловдивски археологически музей, може да си каже, че вече има функцията и на образователна среда за учениците? Ами да, вече има и такава функция, като ще я доразвием с този проект, който спечелихме. Образователната инициатива на Регионален археологически музей. Месец февруари беше обявен за месец на децата в музеите. Това беше инициатива на заместник-кмета по културата Пламен Панов. Как мина този месец в археологическия музей? Беше много интересна тази инициатива. Радвахме се на много голяма посещаемост. Децата бяха много ентусиазирани. Ние участвахме с игра «Посети и откри», където децата трябваше с родителите си да прочитат различни митове и да открият в залите на музея, къде са изобразени божествата или пък митичните същества. Игра, избрали сте игра. Да. Бре, кажете ни сега повече за новия проект. Първо, към коя възрастова група е насочен? Ами, този проект е насочен към децата от 5 до 12 годишна възраст, като сме заложили точно тази група, защото с другите инициативи, които сме имали, до момента точно тях не сме успяли да засегнем, не сме успяли да ги привлечем по някакъв начин и точно за това избрахме тази възрастова група. Каква е целта? Като целта е децата да се запознаят с археологията като наука и да разберат много неща за миналото, като по един много по-интересен начин за тях, чрез игри, чрез работилници, те да... Какво точно ще правите? Как ще обясните децата какво е археологията като наука? Ами, в тази инициатива сме заложили различни работилници, като чрез тези работилници ние ще... Съкровища в кутия. Съкровища в кутия се нарича. Да, ние ще им представяме кратки видеа, в които те ще се запознават с това, което ще ги караме да правят. Като едни от тези занимания ще са да направят мозайка, да направят собствен съд от бързо съхнеща глина и да се запознаят с реставраторската дейност, като им покажем как всъщност те лепят съдовете и им предоставим възможността те да отново залепят игра избирате. Собствен. Отново игра избирате, да поднесете на децата тази сложна информация. Като теми какво ще представите на децата? Като теми ще им представим точно това, което ви казах. Свързано е с археологията, реставраторската дейност. А за различни епохи ще им обяснявате? За различни епохи ще им обясняваме, като сме заложили пък там чрез различни видеа, които те ще видят, да им представим как са били обличани, как са живяли хората и те да създадат собствено пано с облеклото на древните хора. Звучи доста хора. Интересно. Споменахте видеа. Новите технологии по какъв начин ще бъдат включени, защото виждате, че вече почти всичко е дигитално, дори образованието мина онлайн от едно известно време. И ние го осъзнахме това и в много проекти, които идват от училище, учители, правим такива различни специализирани беседи, в които до сега сме срещали нуждата да показваме и неща, които в момента не са изложени в залите на музея, но пък е много интересно децата да се запознаят с тях и да правят съпоставка.
Точно за това сме заложили и въвеждането на таблети в беседите, в специализираните беседи, в които те ще могат да попълват по-бързо своите анкетни карти, които предоставят различни впечатления, да снимат, да можем да им показваме други неща, които не могат да видят в залите и така. Добре, колко деца всъщност ще могат да участват? Предполагаме някакво ограничение. Да, има ограничение. Децата ще са до 10 броя, като това ще е с записване на телефона на музея. На телефона онлайн има ли възможност? Онлайн само също на телефона? Има възможност, да, в Facebook страницата на музея, като съобщение. В какъв е срока всъщност за записване? Ами, до кога? Първо тези работилници ще се състоят в периода май-октомври. Тогава започват тези занятия, като те ще са веднъж в месеца, в ден неделя. Като наближи, ще можем, нали, вече да приканим всички с реклама, в която ще обясним по-надълго какво всъщност, в кой час ще, точно кой ден ще и от кога до кога са записвания. Да завършим с това. Какви са очакванията ви? Какви знания, какви умения ще придобият децата? Ами, очакванията са ни, че децата ще придобият едни добри познания за археологията, а също така и че ще имат по-голям интерес към музея ни, защото все пак това е една малко по-такава сфера, която не е чак толкова интересна за децата, но пък смятаме, че точно с тези събития, които ще направим, децата ще бъдат впечатлени и ще искат да се връщат в нашия музей. Не покажете, че музея е на една стерилна среда, да, и няма нищо страшно в музея, да, нещата там са любопитни. Благодаря ви много за този разговор и успех. А ние сега се отправяме към Националната астрономическа обсерватория Рожен, която тази година отбеляза 40 годишнината си. Сега включваме директора на обсерваторията, доктор Никола Петров. Да. Здравейте, доктор Петров, честита годишнина. Добър ден, благодаря. По какъв начин обсерваторията е полезна на учените? Питам ви, тъй като предаването ни е насочено към ученици, към учители, да обясните, да, така любопитство да създадем в тях. Астрономията, тя е една част от физиката като цяло. И тази наука, най-интересното нещо, което аз намирам в науката, е това, че всеки ден има нещо, което може да бъде ново. И все още ние не повтаряме нещата така, че да ни омръзнат. Дали физика, дали биология, има толкова неразгадани и въпроси с липса на отговори, които на нас ни дават почва да работим. И всъщност от моя страна това е като че ли най-интересното нещо в тази наука. Добре, кои са постиженията на обсерваторията за тези 40 години? Кои са нещата, с които се гордеете? Значи, 40 години, да, имаме Национална астрономическа обсерватория, която е най-големият все още астрономически комплекс в Югоизточна Европа. Но астрономията, в крайна сметка, едва ли някой знае точно кога и как е възникнала назад във времето. Но и в България тя, астрономията, е засяла своите си семенца доста по-рано от тези последни 40 години. Още веднага след освобождението от турско присъствие в България е основано първото висше училище в последствие. Това е Софийски университет 1885 година. И веднага със създаването на университета е създадена и първата обсерватория в България, която е била част от този университет. Тя сега все още се намира в пределите на Борисовата градина, тя е университетска обсерватория. И тогава са започнали на практика първите научни астрономически наблюдения и това с първите основи на астрономията в страната ни. Там се възпитават на практика първите най-известни наши астрономи до ден днешен, като може би
е хубаво да посоча поне името на академик Кирил Попов, който е по-известен в областта на математиката. Той е математик, но той пък като студент 1900-та година в последствие стига до там, че в своята научна работа, свързана с движението на малки тела в Слънчевата система, астероиди, комети, той прави първата българска публикация по астрономия, която се публикува в чужбина, 1962 година. Тогава се създава пък и първата обсерватория, която е вече към Българска академия на науките. Тя се намира в Белоградчик. Една от основните задачи на тази обсерватория била свързана с наблюдение на изкуствени спътници на Земята. Да, говорите за постиженията, доктор Петров, говорите за постиженията на науката, за създаването. Официално се открива нашата национална астрономическа обсерватория, но като цяло това са поколения астрономи наред, които работят в тази област. Доктор и Петров, нашата национална обсерватория просто надгражда всичко това, което сме искали да направим с астрономията. Доктор Петров, говорите за постиженията на астрономията, но си спомням, че преди години обсерваторията беше на ръба на оцеляването. Сега какво е положението? Има ли надежда за нова, още по-съвременна апаратура? Прав сте. За съжаление, имаше много тежки моменти и години. Всъщност, последните 15 години бяха в едно много-много тежко състояние цялата инфраструктура и обсерваторията. Аз ви благодаря и на вас и на всички ваши колеги от медиите, които направихте да бъде гласно този наш проблем и в крайна сметка усилията докараха до там, че обсерваторията се запази. Тоест под обсерватория разбираме цялото това, тези поколения, които са се занимавали с астрономия. И да, последните 2-3 години обаче наистина нещата се промениха в добра положителна посока за нас и имаме нови перспективи, в това число нова апаратура, която очакваме, ремонтни дейности, които не са се случвали от 40 години насам. Така че имаме една добра светлина пред нас. Се надяваме, че ще успеем. Добре, благодаря ви и успех. Сега за пореден успех ще стане дума в следващите минути. Виктория Радева се завърна от поредното състезание и стана гросмайстор през жените. Тя има зад гърба си множество титли. Две шампионски титли за жени. 11 титли при девойките. Световна шампионка до 10, вице-шампионка до 10 години. Световна ученическа шампионка до 17 години. Световна шампионка по рапид до 13 години. Европейска шампионка по рапид до 16 години. Здравейте и честите поредна титла. Много титли, много. Наистина. Така е, с годините те се трупат. Как мина състезанието в Риека Цвете на Средиземноморието в хърватския град Риека? Бих казала, че мина много успешно за мен. Началото беше малко по-трудно да се адаптирам към средата, защото не бях играла от много време. Но след четвъртия кръг може да се каже, че се амбицирах, защото знаех за какво играя. Конкуренцията каква беше? Конкуренцията, разбира се, винаги има. Имаше участнички от няколко държави, с които бих казала през годините съм играла няколко пъти, познаваме се. Но средата беше много приятна, защото въпреки, че те са конкуренти, винаги намираше ни приятелство в този вид конкуренция. А пандемията повлия ли по някакъв начин на състезанието? На самото състезание, разбира се, повлия, трябваше да спазваме мерките, играхме с маски, спазвахме дистанция, защото просто искахме да сме сигурни, че всички участнички ще бъдат добре, няма да стане някоя, така да се каже, беля накрая. Бяхме в много малък състав, 10 участнички, не можеше да се гледа в залата, т.е. имаше само двама съди и 10 участнички и организатора. Добре, тази необичайна среда не ви ли разсейваше по някакъв начин? Човек трябва да се адаптира навсякъде, защото аз съм учила там да играя шах и въпреки, че е по-неприятно, когато я има тази дистанция, просто се свиква. Оказва се, че в близките 10 години Пловдив е нямал нито гросмайстор при мъжете, нито гросмайстор при жените. Вие сте 8-та гросмайстор жена на България, нали така? Точно така. Какво ви носи тази титла? На първо място ми носи една огромна радост, защото Пловдив е един прекрасен град и като шахматна столица е хубаво да има развитие.
жалко е, че няма толкова шахматисти, толкова играчи, които да стигат и да такова ниво и да покоряват върховете, но аз се радвам, че мога да съм един представител в лицето на Пловдив и да нося гордост на нашия прекрасен град. А кои са хората, които смятате, че имат отношение към вашата победа? На първо място баща ми, защото той винаги ме е подкрепял още от малка. Той ме запали да играя шах, той ми помагаше във всичко. Той беше моя първи учител. Той търси спонсори, финансиране. Разбира се и моята майка, тя е една огромна опора, въпреки че не разбира от шах. Моят треньор Йордан Иванов, с него работим от няколко години и съм много доволна, защото той винаги е една подкрепа, помощ, когато имам нужда за подготовка. Винаги каквото имам нужда, винаги ми е помагал и ми е споделял своя опит. Казвате, че баща ви Славей Радев ви е запалил за шаха. Кога стана това всъщност? От това колко години играете шах? Когато бях на 3 години и половина. На 3 години шах. Тази година навършвам 20, т.е. вече 16-17 години шаха е в моя живот. Понеже зимата тогава боледувах много и той искаше да се занимавам с нещо по-интересно, да не скучая по цял ден. И така започна всичко. Започна да ме учи как се местят фигурите, как се редат и въобще от тогава се запали тази любов в шаха. За в момента сте студент в Пловдивския университет, нали така? Точно така. Какво първи учите? Курс. Първи курс. Първи курс – национална сигурност. Национална сигурност. И какво е общото между националната сигурност и шаха? Още не съм намерила нещо общо помежду им, но бих казала, че е най-интересна специалност и е по-различна от това, което аз съм свикнала, защото аз съм завършила търговската гимназия с счетоводство. И насочих се към национална сигурност, просто защото исках да бъда в икономически факултет и като разглеждах специалностите, ми се стори доста интересна и нова възможност. А това онлайн обучение притеснява ли ви по някакъв начин? Питам ви, защото мненията са доста крайни. Едните са твърдо за, другите твърдо против. Лично на мен ми допада, защото имам повече време за тренировки, повече време за себе си. Разбира се, е много по-приятно човек да бъде в среда и да има хора, с които да общува, но предвид факта, че съм спортистка, бих казала, че съм абсолютно доволна, че има онлайн обучение. Но може би намерите така и повече време за шаха, нали? Абсолютно, да. Между някоя лекция имам време да погледам шахмат. Онлайн турнири има ли по шах? Напоследък започнаха да се правят все повече, въпреки че и преди пандемията имаше доста, но сега са в опитват се да лансират самите онлайн турнири, за да може повече играчи да се включват и да имат допир с шахмата, да не губят този тренинг, който имат. Да завършим с това. Гросмайстор при жените, какво предстои от тук нататък? Има ли още някаква друга титла, която трябва да завоювате? Това е най-горната титла при жените, но разбира се има международен майстор за мъже и след това гросмайстор за мъже. За да стигна до там, разбира се, трябват много тренировки. Аз ще се боря да покривам и тези върхове, но на първо място ми предстои републиканско първенство за жени другия месец, където ще се боря да печеля титлата. Световното в Индия за сега е обявено, че ще бъде там. Никой не знае какво ще се случи с пандемията. Честно казано, на мен не ми се иска да е толкова далеч, защото 2019 също се проведе в Индия. Имахме доста проблеми, докато стигнем до там, ваксини, а е и доста скъпо, така че се надяваме да го променят, да го направят на някое по-добро място. Добре, благодаря ви, пожелавам успех още тети да завоювате. Благодаря и аз. Сега за още едно постижение ще стане дума, как се изминават пеша 1500 км за 50 дни. Изумителният преход е дело на Вениамин Милев от Пловдив, който решава да предприеме най-голямото за туристите предизвикателство маршрутът Ком Емине. Наш екип се срещна с авантюристичния пътешественик. Първия преход, който Вениамин прави е преди 15 години, тогава е все още ученик. Страстта към дългите маршрути обаче се разпалва едва преди 4 години, омагьосан от Родопа планина. Съвсем спонтанно стана, когато просто реших да си направя една екскурзия в източните Родопи и някакси пътеките ми ставаха все по-къси, планините все по-тясни и исках да направя все по-дълъг и все по-дълъг преход. Това прерасна от един преход, който беше нещо средно между пеша и на стоп. После прерасна в един преход, който беше само пеша. Това стана като начин на живот. Още повече се запалих и затова реших да направя още по-дълъг и по-дълъг преход. Така, през лятото на миналата година, страница на гърба и удобни обувки, Вениамин тръгва на пътешествие от връх Ком до нос Емине. Аз не съм от хората, които ходят по познатите маршрути. Исках да направя нещо по-различно. Има на много места в България, на които не съм ходил и исках да комбинирам
цялото това нещо между дългия маршрут и непознатите места. Маршрута му включва 2 национални парка и 10 планини, а първата му спирка е село Искрец. Докато пътувах натам, видях едни много странни кръстове, като брошни кръстове, които са от памти века буквално. Някой казва, че от Второто българско царство, другите казват, че дори от Първото българско царство. Започнах да се разхождам в района и открих, че във всяко село, във всяка махала, в района между Искрец и Царичина, си ги има тези кръстове и около тях се правят събори. Стига до София, а оттам изкачва за първи път Черни връх. Общо дето се наслаждавах на дадености, които може да ми предостави маршрута. В този случай беше минералната вода да се парее в бани или в белчинските бани. Аз не мога да ги подмина просто ето така. И след това в Рила, централен рилски резерват, Парангалица, който е втория най-стар резерват в България, и оттам нататък вече и Пирин и Славянка. Тук Вениамин е вече по средата на своето пътуване и от Пирин се отправя към митичните Родопи. От Златоград до морето компания на страстния пътешественик прави неговата приятелка. Тя беше с колата, аз бях пеша и просто се разбирахме на кои места ще се срещнем. Пътешествието на младия мъж завършва спонтанно в Бургас, откъдето се завръща в Пловдив. Някакси, може би и умората, която налегна тялото, не можех да наложа достатъчно самодисциплина. Въпреки преждевременния край на желаното пътуване, Вениамин вече планира следващото и мечтае то да е по-дълго и любопитно. В рубриката «Как да четем» гостува професор Ина Пелева. Здравейте. Здравейте! Държите резиденцията на Георги Тенев, последната му книга. Вече само да кажем, че сме представили в това студио «Балкански ритуал». Това е една много различна книга. Всички така казват. Да, да. И това е част от моженето на писателя, на сериозния писател, да сменя себе си, запазвайки самоличност и разпознаваемост все пак. Тази книга ни изпраща напред в бъдещето, като че ли пак в България, ако съдим по имената на героите и знаци като улица Латинка, не безизвестна. А във време, в което тук съществува чудовищен режим, който преследва рилски урок, така се казва учението на инакомислещите, и използва срещу поддръжниците на каузата какви ли не средства. Ловува ги, затваря ги, изтезава ги, промива мозъците на пъдъниците още от раждането, химикализира всичко наоколо, за да направи хората подчинени. А в същото време непрекъснато просветват в повествованието напомняния за други времена и за други места. Като че ли има отпратка към 68-ма година и студентските бунтове във Франция, има отпратка към Ян Палах и неговата история, неговото самозапалване, протест срещу нахълтването на съветските войски в Чехия. Прокураторът е главният герой от към лошите. Много особена фигура. Бихме помислили за прокурор, но прокуратор е управителя на римска провинция. В Майстора и Маргарита на Булгаков Пилат е непрекъснато наричан прокуратора. И тук ли е Пилат прокуратора? Да, като че ли става дума за сблъсъка между ранно християнство и оная империя, а може би става дума за дановизма и преследването му от страна на комунистите. А може би става дума за солидарност, включително, защото не само университета може да прави съпротива, и работниците могат да правят съпротива. Също книгата за миналото ли, за бъдещето? Като че ли става дума и за изтребените без съд и присъда по 9 септември. Става дума за вечността на един конфликт, конфликта между власт и неподчинение. И това е една много мрачна книга, която знае, че властта е съпроникваща. Тя няма илюзии, тази книга, по повод способността или желанието на властта да става друга. Тя може да се маскира, може да се прави на майка, баща, любовница понякога, но така или иначе търси едно и също превръщането на хората, смилането, изяждането на хората. И въпреки, че книгата е толкова скептична, заедно с това тя знае и още нещо важно. Винаги ще има някой, който да, ще се съблазни, ще се остави властта да го превърне в друг, но ще има и
още един, който ще свърши със себе си, за да остане свободен, а ще има и трети, който ще оцелее и ще продължи да катери планината. Винаги ще има съпротива. Както винаги ще има и една власт, желаща да ни превърне в удобни за себе си. И дори има момент в текста, в който дочуваме, мисля, преработка, отпратка към една много важна книга, книгата на пророк Исаия и прословута глава от този древен текст, в която 11-та глава, в която се обещава, че ще дойде все пак време, в което вълка и агнето ще са заедно, риса и ярето и лъва няма да е кръвожаден хищник. Тази книга знае, че цялата мрачна компетентност, тя е българска, но не само българска, за природата на властта, трябва да върви и с надежда, с обещание на някакъв друг свят. И точно надеждата в края на краищата ни прави устойчиви и ни прави способни да останем себе си, да не позволим преработките. Важна книга с ценни послания. Мрачна книга с надежда все пак. Точно, мрачна светлина. Благодаря много за този разговор. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.